да се завърнеш в бащената къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни, да те посрещне старата набрана и сложи очело на бесилно рано, да чезнеш в нейната усмивка блага. А Владко, ти ли си? Аз съм бате, не се бой. Не се бояв, аз те сънувам. Отвори си очичките. А ти истински ли си? Истински. Нашите къщи ли са? Ти, например. Ти не оди беше заминал. Аз го вързах. Кого върза? Искам да кажа, че се върнах. Дали и аз имам дом? А сега ще те водя на дитя. Къде? Боже, колко си пръснал. На разходка ще те водя. Сега в тъмното. Що тебе да не те е страх? Не, ти не съм биви шарч. Хайде, тръгваме тогава. Хайде му с трамвай. С какво? С трамвай. Никога в живота си не съм се возил на трамвай. Дадено. Обличи се. До тук возим. Последна спирка. Що на последната спирка? Довиждане, трамвайче. Сега? Сега ще почерпя. Искаш ли? Искам. Ще направим един фокус-мокус и готово. А ти си затвори очичките. Стискай хубаво. Стискай, не? Молим? Искам това, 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 това и една боза. Това е най-голямата боза в света. Плаща? Моля, заповядайте, масите се резерве за вас. Часът е два, драги слушатели на програма Хоризонт. Ето и последните спортни вести. Пред микрофона е Асен Минчев.
Късно тази вечер завършиха схватките от предпоследния пети кръг на Балканското младежко първенство по борба класически стил във Варна. Ей, батко, колко е хубаво, че ще дойде. Горе от 52 кг преодоля по пъти си към медалите силния югославски борец Недич. Дебютантът в нашия национален отбор Александър Ножаров до 100 кг вече се окичи със сребърния медал. Детето. Пътят към златото му препречи турския състезател Карахюсеин. Можем само да съжаляваме. Батко, казах, че много гост, дето си дойде. Какво каза? Нашият Гатеров до 90 кг и румънецът Йон Попу. Иван Гатеров спечели убедителна победа с технически туш, но с цената на много тежка травма. И така, вероятно в последния кръг той няма да излезе да се бори. Ще се нареди на второ място. Неочаквано за всички специалисти, неизвестният гръцки борец Антониадис ще спечели златото. А сега да послушаме музика. Именно това начало ни тревожи. Ще успее ли волята на Гатеров да му помогне в този двубой? Трудни минути. И една неочаквана атака. Туш! Победа на Гатеров! Браво! Точно тогава, когато надеждата почти бе загубена, невероятното победа на българина. Гатеров е новият балкански шампион. Но победителят остана на тепих. Thank you.